Добра среща, уважаеми зрители! Вие гледате първият брой на фолклорна трапеза за месец май, а аз съм Каролина Дичева. Началото на май е един от най-почитаните български празници. Вероятно се досещате кой точно имам предвид. Ами Гергьов ден! Денят на земеделците и овчарите, но не само. В България 6 май е едновременно църковен, народен, но и официален празник. Тъй като това е денят на Свети Георги Победоносец, който се възприема като покровител на армията. Гергьов ден е и ден на храбростта и българската армия. Припомням ви всичко това, защото днешното издание ще бъде празнично и основна тема в него ще бъде именно Гергьов ден. Планували сме истинско народно веселие, затова непременно останете с нас! Thank you.
Съществуват няколко исторически хипотези за произхода на празника Гергьов ден. Първото предположение е, че празникът идва от времето на траките. Втората хипотеза гласи, че той е славянски. Има и трето мнение. Следите на празника могат да се открият в далечното минало на прабългарите от Азия. Каквато и да е истината, едно е сигурно. И в днешно време Гергьов ден е един от най-големите празници през годината. И след тази хубава песен продължаваме по основната ни тема днес – празникът Гергьов ден. Със сигурност сте чували народният израз – всяка капка дъжд на Гергьов ден носи жълтица. Този израз е продиктуван от вярата в плодоносната сила на гергьовденския дъжд. Вярва се още, че по това време на годината всичко е обвито в блага роса. Затова още преди да пропеят петлите, хората отиват на някоя поляна и се търкалят в утринната роса. Къпането в роса се прави за здраве. Друга практика от гергьовденския цикъл, отново изпълнявана за здраве, е обредно къпане в реки и извори, които на този ден също се смятат за лековити. След изкъпването се гребва от водата и тя се отнася в пълно мълчание до дома. Там така наречената мълчана вода се използва за замесване на обредните хлябове. Освен хлябове, за празника се приготвят и ястия с агнешко месо. Ето защо първата рецепта, която ще излъчим днес, е агнешка чорба. Как се прави в село Владислав? Вижте сега! Ще ви помоля да се представите. Веска Генева, село Владислав. Омъжена с две деца, две момиченца. Винаги ли сте живяли в това село? Ами, откакто съм се омъжила, съм от това, пък съм от Габровското село Буря. Габрово, ако сте чували село Буря. Научихте ли се да готвите като местните тук? Ами, да ви кажа ли, аз смятам, че по-добре готвим от моя край, от тук, като дойдох. А сега вече как смятате? Ами, 15 години бях в детската градина готвачка.
Смятам, че са доволни много хората от мене, майките. Сега ще ви изготвя агнешка супа. Какви продукти включва? Първо включва лук, морков и дреболийките. Но първо слагам лука. Добре, да минаваме по етап. Лук доста сте приготвили. И да, то на всяко ядене е хубаво да има лук. Домашен ли? Да, домашен лук. А тези дреболийки имат ли предварителна подготовка преди нарязване? Да, какво ги направихте? Дреболийките са, черевцата се обръщат с и на пръчица, нали, да могат, след това ги измиваме с сол, хубаво да се измият, след това ги слагаме да заврат, припеняме, хубаво, нали, да се махне такната и черната пяна, дето се казва. След това и ги вадим, нарязваме ги на дребничко и ги прибираме в хладилника. На другия ден вече си ги вадим, готови както са и сега, нали? За Гергьов ден имам именник, мъжа ми се казва Генчо. А казахте, че по професия сте кулинар. Как се събуди интереса към готвенето? Извикаха ме тук, аз работях в стражица, извикаха ме тук да готвя за децата. Дойдох и така. Мета ме извика, нали, по принцип. Може се другия да ни го реша, нали? Да. Вие преценявате колко? Ами, понеже имаме много. Сега тук имаме топла вода. Да, тук е водата топла. Към която ще добавяте продуктите, така поне разбирам аз. Да. Първо лука се слага. Слагаме да завари. А сега не се слага сол, само? Сега настръгваме морковчета, да е готово и то. Ще стане голяма гъста супа. Да. Обязателно морков слагам на агнешката супа. Успявате ли да отвеждате всичко в градината си? Да, за зеленчуците, да. По-трудно ли се готви пред камери? Ами, разбира се. Моркова вече е подготвен? Да, моркова е подготвен. Чесън? Чесън, че пускам, да. Още сега? Да. За аромат така. Пък после правим в бурканчи, щукан или в някой чашка нещо, някакъв прибор. Си начукваме с оцет и малко олио и това се поставя на масата, да всеки да се ароматизира след това и да се вкуси, нали, колкото иска супичката. Та и да слагам? Да. Така. Сега мога да сложа вече и това, и дреболийките. Готови, нарязани са, даже тук имам едно парченце, което не съм го срязала. А наситно са нарязани, да, дреболиите? Наситно са нарязани. Тази чорба се застройва, доколкото виждаме, има и яйца. С варена застройка. С варена? Да, с варена застройка я застройвам, заради това ми тая тенджерка тук, с варена застройка. Измина около час от слагането на първите продукти в агнешката чорба. Да, да. Сега какво следва да направим? Сега следва да сложим орешчето вътре, да повари, да може да стане, да се свари ориза, да стане хубав, сварен. И да се сгъсти чорбата. Да, да се сгъсти чорбата. Сега следва да видим как ще бъде приготвена застройката. Застройката на супата, примесване на тенджерата с супата в страни. Тя е станала вече готова, орешчето е нацъфтяло. Разбивам две яйца с бийка. Прибавям кисело мляко към тези яйца. По-малко от една чаша чайна. Да.
Да, по-малко. И 2-3 лъжици брашънце. Слагам. Така. Това го. Правя на еднородна на смес да стане, хубаво. И след това примесвам на котлона и с черпака наливам гореща супа и бъркам едновременно. Това е може би най-сложната част от приготвянето на тази чорба. Да. И така. Тук има ли някаква опасност да се допусне грешка? Ами, трябва да се бърка постоянно. Може да се пресече. А така. Котлона е силен. Да, котлона е силен. Това се прави, за да не се пресече яйцето, когато върнете сместа вътре. За момент. Ще преместим тук. Супата мога да я преместим на другия котлон, да ни е по-близко. Нали? Това вече го наливаме в супата. Заради го на сръкавица си бях взимала. Ай така. Така. Върка активно. Да. Вече слагаме джожана и чубричката, разбъркваме леко, така, нали? И супата е готова. Хубаво ли е да престои малко с подправките преди да бъде сервирана? Да, хубаво е да престои. Аз ще ви помоля да сипете една порция чорба за зрителите. Да, може. Гъста е. Да. Благодаря ви много за тази рецепта, която споделихте с нас. Бъдете жива и здрава. Боже. Агнешка чорба. Необходими продукти. Агнешки дреболии 500 грама. Кромит лук 3-4 броя. Моркови 3-4 броя. Ориз 50 грама, олио 50 мл. За застройката. Яйца 2 броя. Кисело мляко 3-4 супени лъжици. Брашно 2 супени лъжици. Сол, магданоз, черен пипер и джоджан на вкус. Yeah.
Един от най-хубавите обичаи, който допринася за празничната атмосфера на Гергьов ден, е брането на свежи пролетни цветя и билки. От тях се правят китки и се вият венци. Украсяват се портите, вратите, кошарите и оборите, както и хомотите и главите на домашните животни. А също и менците, в които се прави първото обредно издояване на овцете. Зеленина се слага дори в завивките на децата. Много любопитен обичай се изпълнява в Кюстендилския край. Там момите берат така наречения лепич, което всъщност е репей и го слагат под дрехите си, за да се лепят момците по тях. На разлистено дърво се връзва кантар и всички се теглят за здраве. Също на разцъфнало дърво се връзва и гергьовденска люлка. Момците люлеят момите и ги охажват с песни и задявки.
къща или за друга, дето не се заколи агне на този ден, считала си вън от вярата, вън от селото. Използвах цитат от научен труд на един от най-големите изследователи на българските традиции Димитър Маринов, за да ви убедя в задължителния характер на този обред. Не е редно Гергьов ден да се празнува без агне. Преди да се пренесе в жертва, около него се изпълняват редица обреди. Първо, изборът на агнето се прави много внимателно. Трябва да се реши дали да е първото родено агне през годината или да е агнето на първата изляза от кошарата овца. Също, дали да е мъжко или женско, бяло или черно. Преди да се заколе агнето, се окичва с венец, захранва се с свежа зеленина, трици и сол и се пои с вода. Обикновено агнето се пече цяло. Съществуват много варианти за приготвянето му, но днес ние ще ви покажем как в доспатското село Змейца правят така нареченото чеверме. Заповядайте с нас в Родопа планина! Уважаеми зрители, виждате какво се случва до нас и вероятно се досещате каква ще бъде темата на нашият разговор. Здравейте и благодарим за гостоприемството тук в село Змейца. Здравейте, добре дошли. Хайде да кажем на нашите зрители на какъв етап от приготвянето е това чеверме. И в момента е на две трети. Ще му трябва още малко, още около час и половина-два и ще бъде готово. Сега да се върнем към началото. Как се подготвя? Еми, подготвянето е най-лесната работа. Влизаш в сталото, избираш най-хубавото, най-якото, колиш го, удира се, след това се слага на шише, палиш огъня и започваш да го мажеш с мазнина, която се от... за да не загаре. Абсолютно навсякъде обилно се мажи. Някакви подправки? Сол? Да, соли са, но не много. По принцип, слага се сол вътре в него, на вратлето, на опашката и чакаме. Нашият екип имаше търпението да изчака това чеверме, да добие своята пълна готовност. Опишете го, докажете ни, че е готово. Еми, родовото чеверме, след като почне така да капе, ето капа продължение на 4-5 часа вече, хваща хубав загар на корема, на гърба, на врата, виждате. Мога да го дупнем, да покажем, че е готово. Тук в най-дебелото, ето, вече е готово. От тук нататък се сваля от шиша, разфасова се и се започва веселата част.
Голяма част от обичаите, изпълнявани на Гергьов ден, са свързани с осигуряване на плодородие. Един от тези обичаи е заравяне на първото червено яйце, боядисано на Велики четвъртък, а в средата на нивата. Вярва се, че по този магически начин ще се стимулира раждаемостта й. В някои краища на България стопаните вземат сламата, запазена от трапезата на бъдни вечер, и я разхвърлят из имота. Друга да я палят на високи места на целището, за да не пада гръм и да не вали градушка. Рано, рано, свети Георги, рано, рано, поноси едла, та отиде долу, долу, да убиде зелен синур. Летнината, летнала ли земляната, квасила ли сиво стадо, агнало ли, багнало ли. Весел ходи, свети Георги, весел ходи, сърди доди, питала го, ой, Божа майка, що имаше поневята. Свети Георги, отговаря Мари Мале, Божа Мале, останавме сирома си летнината, не никнала. Летнината не никнала, зимнината не класила, сиво стадо не агнало, отговаря Божа майка. Не грижи се, свети Георги, а се грижи, сам си Господ, таше Господ. Ситна роса, ситна роса, калин дъждец. Тащи Господ, ситна роса, ситна роса, калин дъждец. Ще изникне летнината, ще изкласи зимнината. Ще изагне сиво стадо, ще изагне. Ще избагне, минало се, малко много от Баговец до Гергьовден. Пак удране, свети Георги, сради тоди, весел доди, питала го, ой, Божа майка, що имаше поневята. Свети Георги, отговаря Мари Мале, Божа Мале. Летнината изникнала, зимнината изкласила на конете. До Синдії, до Синдії, до гривата сиво стадо і загнало всяка овца по агънце, всяка овца по агънце, приютница все по двенки. Свети Георги покровителства земеделците, но зорко бди над овчарите и стадата. От това народно вярване произлизат и редица обичаи, чиято задача е да осигурят здравето и плодовитостта на живата стока. И така, на Гергьов ден рано сутринта се извършва ритуалното извеждане на животните на първата зелена паша. Млякото на първата овца се издоява през сребърен пръстен, кравайче или венец. Първите капки мляко се изливат на земята или върху яйце, което после се заравя в земята. В някои региони на страната овчарите гърмят с пушки край стадото, за да изгонят злите духове. Широко разпространен е обичаят на този ден овцете да се захранват с обреден гергьовденски хляб. И още. На гергьовден става първото вкусване на мляко и млечни продукти през годината.
29 юни – 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! От нашия народ празникът Гергьов ден е наричан още Гергев ден, Гюргов ден, Герги и дори Джурджов ден. Важно е да подчертая, че в Гергьов ден започва лятната половина на стопанската година. Може би това обяснява факта, че в народните представи Свети Георги е повелител на пролетната влага и плодородието, а също така покровител на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Иначе казано, започва сериозната земеделска работа. Още за вярванията и традициите, свързани с Гергьов ден, ще научим от следващото интервю и народния обичай след него. Нашия състав е съвременно от скоро, от преди 5 години. Най-напред започнахме от Копривщица на 10-я фестивал и оттам тръгнахме с златния медал. Това ни накара да повярваме в себе си и да тръгнем и по другите фестивали. Обикновено се представяме с обичай. Имаме информации около тези празници и затова решаваме, че е добре да покажем тях. Този път с какво се представя? Този път си показахме с Гергьов ден, един пролетен хубав празник. Какво включва Гергьов ден? Традиционно за този празник е гергьовската люлка, кантара, на който се мерят дечицата, колко са пораснали от миналия Гергьов ден до този. Това червено яйце, което е от Великден останало, препоръката е да се зарови в голямата нива за плодородие, за берекет. Менчето, в което се издоява първата овца, която се е лагнила, то се украсява с червен конец и се слага една билка, която се нарича млечка. Другото е венчетата, билките, които се берат от гората. А днес в селото пазят ли се тези обичаи, свързани с Гергьов ден? Поне част от тях изпълнявате ли? Да, аз съм ги изпълнявала. Моят баща се казваше Георги, лека му пръст. И вкъщи каквото сме знаели, което сме правили, го предавам сега в колектива и създаваме обичая. Имате приемственост, това отчитаме всяка година. Да, имаме. Да, благодарим ви. Благодарим. Ами, не може Гергьов ден без погача. Да, разбира се, традиционната гергьовска погача, ето на нея е изобразена кошарата, овцата. Даже и в... Да, даже и в песните се пее зимнината класила ли е, летнината никнала ли е. Ето я зимнината класила е, ето я и овцата, ето я и кошарата. Служихме и агнето да се пече, вече айде, е готово. Мамо, готово е агнето и хлябовичи са готови. Невясто, да не забравите да подсилите първото сирене и да мониторите сол, че ще пресъхне млекото на козите и овцете. Знаем, мамо, знаем. И него ще го украсим с чесън, бук, лок. Знаем как. А, невясто, мамо, като се върщах от Игрека, ако знаете какъв хубав дъждец звали вън. Ох, чедо! Свети Георги, ръси с руса земята, да има плодородие за здраве и за берекет, да никнат летнините, да класат зимнините. И всяка капка ще е жълтица, а народа казва, че гергьовския дъжд е по-тежък и от царската корона. О,
Добре, добре, нека се. Аз пък знам, че на този ден, ако се окъпеш с течаща лява вода, ще бъдеш много здрав през цялата година. Невести, момичета, хайде да подреждаме суфрата, то е време, вече всичко е готово, ягнето е опекано и хлябовете са готови. Хайде да пренасяме вече всичко на суфрата. Дано даде Господ тая година още по-голям берекет от миналата. Хамбарите да се напълнят с жито, кошарите с много животни, с овце, с кози, с ярите, с агнета. Колкото зърна има тука, толкова животни да има в този дом. Пък да се народят и дечица, те са най-голямата радост за всеки дом. Дай Боже, дай Боже. Ей, сега ще ви напарвам с копривата, та злото да не ви застига. Много застига. Сега, като сме се събрали всички, слушайте, деца, една легенда да ви разкажа, която знам от моята баба. Свети Георги и свети Димитър били двама братя-близнаци. Между тях е поделена годината. От Гергьов ден до Димитров ден е лятната половина. От Димитров ден до Гергьов ден е зимната и половина. Така Гергьов ден предвещава настъпващото лято и новата стопанска година. Затова този празник е определен да бъде на овчарите и пастирите. Хайде сега да... Я дайте кантара да примерим те. Трябва да примерим дечицата. Я да видим, кой колко е пораснал. Хайде. Я дай аз да ти помогна, сине. То не става самичък да ги мериш. Хайде сега. Кой какво е? Кой повече играл или повече ял? Сега ще проверим. Хайде, Златине, ти първи да видим колко си пораснал. Ей, малкия, ти май си улекнал, да си станал още по-лек от печеното агне. Значи какво трябва? Я ли ти ли да се хапнеш повече от печеното агне? Хайде сега те. Повече трябва да ядеш, по-малко да играеш. О, и ти отивай. И ти отивай да поразнеш още повече. Още по-височка да станеш. Хайде, полюлейте децата. Хайде да полюлейте децата на люлката. Да видим кой ще се издържи на люлката. Люлка, люлка си люляне, мой го люлка, люлка се люля. Такой, такой се люляне, мой го място при тая хубава трапеза ние трябва да прикадим. Да, да има здрави, плодородие, а пък дека ще кадим, това ще предпази да няма градушки, да няма полижби в нашата местност. Ето благодарството да прикадиш. Айде, да се разпръсни всички лоши работи, да няма нищо лошо по нас. По семейството, по селото, по местностите, да бъде голям берекет. Дай Боже! Сега, както сме се събрали всичките на тая хубава трапеза, аз предлагам да тропнем едно хоро и сетни всички на суфрата, за да почетем хубавия празник Свети Георги. А изядените кокали от агнето ще ги занесете в мравуняка и там ще ги заровите, за да се бъдат овцете, козите, както се бъдат мравките, да има берекет във всеки дом. Дай Боже! На финала на днешната ни среща ще ви зарадвам с един хубав народен танц. Танцът е озаглавен пролетни игри и е нашият специален поздрав към всички, които тачат и празнуват Гергьов ден.
Сега ви оставям да видите изпълнението, но вие не забравяйте да бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица. Довиждане!